Представяме ви нашият съгражданин, лекар, невролог в районна болница, съветник в Общински съвет град Левски, писател и скулптор Яким Маринов Якимов. Роден през 1963 г. в град Левски. Завършва гимназия в родния си град, а медицина и журналистика в ВМИ Плевен. Специализира неврология, акупунктура и хомеопатия в Медицинска академия София, здравен мениджмънт в Стопанска академия град Свищов и финансов мениджмънт в Цюрих, Швейцария. От 13 години е общо практикуващ лекар. Ярка личност с изключително големи познания в различни области на обществено-политическия живот, литературата и културата. А днес ще го представим като творец. В своите книги доктор Якимов разглежда в дълбочина живота на съвременното ни общество като начин на съществуване и непрекъснат процес на взаимодействие на свободната човешка воля и породените от нея последици в духовния и материален свят. От незапомнени времена се води битка между света на доброто и злото и ние сме тези, които могат да променят собствения си свят към по-добро. Едва ли някой ще отрече, че познанието, мъдростта, добротата и уважението към националните ни и родови корени ни дават сила и енергия, за да оцелеем и да се развиваме като хора. И нека не забравяме, че в обикновения живот успява този, който не прахосва времето си, а развива даденостите си. Точно такъв човек е и доктор Якимов. Умен, интелигентен, деен човек. И както казва в един свой разказ Дончо Цончев, аз, ако съм успял нещо в живота, го дължа на това, че не познавам мързела и скуката. Това в пълна сила важи и за доктор Якимов. Всички ние знаем колко натоварено е ежедневието на един общо практикуващ лекар с неговите пациенти. Но той намира време да пише книги, да вае скулптури, да ходи на театър, да чете и да се занимава с обществена дейност, т.е. да живее пълноценен, динамичен живот. За последните 6 години доктор Якимов е написал 5 книги, като последната ще представим днес. През 2007 година излиза първата му книга «Дисекции» или «Размисли на едно джипи». Една година по-късно той издава втората си книга «Лондон, какво пък толкова». А през 2009 година издава 2 книги «Завръщане към себе си» и «Смях по време на криза», в която включва 400 вица за медици. В началото на тази година излиза и 5-та му книга «Second Life» или «Втори живот». Замисляли ли сте се някога за това, как всеки по различен начин приема живота? За едни той е безкраен низ от хубави мигове, за други е скучен, а за трети е изпълнен с отчаяние, безизходица и болка. Болка, от която няма спасение. И ако от физическата болка докторът е спасявал не един свой пациент, то от душевната болка спасението е трудна мисия. В очите на всички нас доктор Якимов изглежда преуспял, интелигентен човек, на който не му липсва нищо. Но така ли е в действителност? Какво го тревожи? Какви мисли го вълнуват, докато се разминаваме с него по улиците на града? Нека се опитаме да отгатнем това, като прочетем предговора на последната му книга. Мрази хартията. Може би заради използването й, или заради думите, написани върху нея. Може би мрази повече думите заради това, което носят като послание, а може би мразя повече компютрите, разнасящи
посланията в мрежата по-бързо. В бързия свят, реалния, глобален, безмислено кратък и вулгарен свят, също какъвто е и живота ни. Разменяме само думи, без чувства, като в престрелка. Всъщност, разменяме само информация. Свръхинформация. Трафик, политика, епидемия, фанатизъм, глад, екокатастрофи, сблъсъци, замърсявания, катаклизми, бедност, трагедии, насилие, пандемии, войни, мизерия, тероризъм и пак свръхинформация, а то всъщност упадък. Болести, гета, безработица, бедност, дискриминация, дезинтеграция, дезинформация, алкохолизъм, хепатит, проституция, безхаберие, цинизъм, паразити, бордеи и пак болести на цивилизацията. И още обезболяващи, екстази, зависимости, престъпност, свръхдоза и пак наркотици, марихуана, кокаин, хероин, смърт, безсмислие. А как ми се иска, Господи, съпричастност, доброволност, отговорност, живот, здраве, дар, жертва, етика, права, спасение, закони, конвенции, уважение, просперитет. Не, това не е стихотворение, нито ода, още по-малко роман. Това са само думи, думи върху хартия. И все пак болят. Сякаш са куршуми и то подредени в пълнител на автомат Калашников или изглеждат закръглени и безопасни, като в броеницата на Осама Бен Ладен, или акуратно подредени, като в тефтерче на сводника или лихваря. Думи, написани на хартия. Мрази хартията, а може би тези, които подреждат живота ни върху нея. Да, понякога думите, написани на хартия, ни карат да се гневим или да страдаме, но не са ли те и средство за утеха, обич и съпричастие? Та нали точно думите, изписани на хартия, ни карат да отворим хубава книга и съпреживеем вълненията на нейните литературни герои. А борбата между доброто и злото, отчаянието и надеждата, реалната действителност и мечтите е непреходна. И всеки трябва да осъзнае простичкия факт, че животът ни е пътешествие, по време на което сме принудени да понасяме както хубавите, така и лошите моменти в него. Основният герой от последната книга на доктор Якимов е Айк, младо момче като милиони други по света, родено в нездраво семейство на алкохолици и наркомани, изоставено на произвола на съдбата, израснало по сиропиталища, насилвано сексуално и отчаяно от живота. Той търси спасение в пиенето на алкохол и наркотиците. Единствената утеха той намира на страниците на интернет и един ден попада в виртуалния свят на SL, Second Life. Съблазнен от факта, че ако в реалния му живот той е пълен неудачник, лишен от елементарни условия за съществуване, то във виртуалния той може без особени усилия да бъде такъв, какъвто си поиска. Вследствие на всичко това, един ден той попада в болницата в кома и за неговото връщане към живота се грижи медицинският екип на доктор Уорик, който е абсолютен прототип на доктор Хаус от едноименния телевизионен сериал.
Също като него, доктор Уорик е Бог като лекар, който може да съживи и мъртвец, но като човек е сатана с кофти характер. Пострадал по време на войната в залива, той е ранен в крака и остава импотентен. Това го прави раздразнителен и груб. В края на нещастния си живот, преди да се застреля, той се моли не за себе си, а за спасяването на Айк, младото момче, което се бори за живота си и в което доктора вижда себе си. Проследявайки развитието на образа на доктор Уорик, ние стигаме до заключението, че колкото и груб и арогантен да е, дълбоко в душата си той истински страда за съдбата на своите пациенти и се бори до край за спасението им. Третия образ, на който се спира автора, е на Стела, млада специализантка, изпълнена с любов към лекарската професия, която дава всичко от себе си, за да върне младия пациент към живота, водена не само от любовта си към професията, но и от силното си привличане от младостта и красотата на Айк. Отчаяние, борба, съпричастност и любов. Всички тези човешки качества се преплитат в тази книга. Запознайте се с Second Life или Втори живот, като прочетете книгата. А сега, без да бягаме от темата, искам да ви представя доктор Якимов и като поет, като ви прочета едно негово стихотворение «Наркоманът». Началото бе просто от скука, предизвикателство и срам. Усещаш, че иначе е предателство и чувстваш се голям. Събуди се в гьолс, повръщано из собствената си урина. Обзе го яд от той завръщане, от дозата в рая бе заминал. Че този рай измамен беше, отдавна вече не му пукаше. И пак в мръсното кюше лежеше, а дамата с косата пак му чукаше. С всяка доза тя го навестяваше и канеше го в своите обятия. От ада нищо тя не му спестяваше в притъпените му възприятия. И после пак, и пак. Събуди се в кюшето мръсно. С трепереща ръка намери фас и рече: този живот ми втръсна. Но чу го дамата с косата, приседна в скута му и го погали, и както на осъден от съдбата, последната цигара му запали. В гьола го намериха изтинал, като заспал с игла във вените. Душата му в рая бе заминала, за него беше спряло времето. Като мото на това стихотворение, авторът е цитирал една мисъл, че човек може да устои на всичко, само не и на изкушението. И това наистина е така.